Състезанието в Благоевград по информационни технологии е точно след 2 дни. Ако не знаете за какво става въпрос, то не сте гледали предишното ми ключ, което може да го направите горе отдясно на екраните ви. В състезанието можеш да се включиш с проект в различна категория, като аз, разбира се, избрах видеоклип. Тази годишната тема на клипът ще бъде професии на бъдещето. От училище съм получил лаптоп, който е с добър процесор, защото повечето програми, с които работя, минават именно през процесора. Това е същият лаптоп, който използвах и миналата година, така че трябваше само да вляза в акаунтите си отново и съответно веднага като го получих, започнах да правя някакви неща по темата за клипчето. Все още не съм измислил начин как точно да представя информацията в клипа, тъй като начинът, по който ни е представена, не е под формата на voice-over или head-talking видео, ами е само текст, снимки и клипове. Така че главно ще разчитам на motion графици, текст и да не се отклонявам много от клип и да не става нещо особено, нали, като презентация, защото знаете какво е мнението ми за това от миналото клипче. Здравейте хора от следващия ден, четвъртък. Бих казал, че съм развълнуван и че отново очаквам с едно такова нетърпение да видя материалите и съответно да започна да обработвам с това, което имам и да мога да направя най-добрия вариант на клип, който ми идва като идея в момента. Както споменах вчера, от текст и само стокови материали не може да се направи кой знае какъв клип. Затова отново ще видя как точно ще направя, за да може клипът да бъде максимално интересен. Честно казано, от доста време не се бях возил във влак и отново ще ми бъде някакво такова интересно и приятно. И съответно отново да се видим, нали, с момчетата и останалите, съответно, които ще участват в състезанието. Ами трябва да започна да си оправям багажа скоро. Лаптопът е точно тук до мен, ще имам и един външен диск, на който имам също няколко неща приготвени. Макар че сега като се замисля, не трябва да се подхожда и прекалено съвременно, защото именно за това ми бяха отнели и някакви точки от миналата година, защото аз лично винаги се стремя да има постоянно някакво движение в кадър, например дори да е просто текст, винаги стремя да има някакъв motion, било то буквичките да се местят или нещо такова. Но знам, че това понякога, особено за такъв клип, който ти предоставя някаква по-голяма информация, няма да е много приятно, особено когато единственият източник на информация е текст и ти трябва да го четеш докато гледаш клипа, така че той би трябвало да е статичен, отколкото да се движи. Но все пак ще добавя някакъв мой елемент, няма как да стане. Но ще видим. Определено съм развълнуван. Ами, нека се прехвърляме на гарата. Здравейте хора, часът е 7:30 някъде и сме се насочили вече към гарата с... това е чантата за камерата, а зад мен е лаптопът и всичко друго необходимо за състезанието, което не знам, защо винаги казвам, че утре, то е в събота, днес сме петък и сме се запътили натам. Здравейте хора, включвам се точно половин час след края на състезанието за клипът в Благоевград. Накратко трябваше 7 часа сутринта да сме долу пред хотела, за да можем съответно да се придвижим до училището, в което се провежда състезанието. Със сигурност се чудите как съм се справил и дали са ми харесали материалите и краткият отговор отново е не ми харесаха материалите, просто защото са от безплатни сайтове и честно не може да очакваме нищо по-добре, но тази година с развитието на изкуствен интелект имаше и много и изображения, и клипове, които бяха генерирани от изкуствен интелект и съответно също не изглеждаха по възможно най-добрия начин за работа. Но все пак направих клипчето. Останалите момчета от училище също казаха, че е много добро. Трябва да отида до училището пак в 2 часа, сега е 12 часа. И направих точно това, което казах и че ще направя. Използвах много motion графици и текст, които съм си направил предварително, защото не можеш да използваш други снимки и клипове от тези, които са ти предоставени от комисията,
но може да използваш всякакви видове пресети и какви ли още не неща, за да можеш съответно да направиш клипа свой и да се отличава от другите, така че главно разчитах на това. Не успях да снимам никаква част от това, просто защото си е официално и нали, едва ли щяха да ме пуснат. А и в целия този клип няма нито един влог елемент, просто защото наистина не се случи кой знае какво. В цялото нали, това преживяване може би просто имаше забавен момент, когато пристигнахме в гарата в Благоевград и след това като си взехме таксито, таксиметровия шофьор имаше забавни моменти, когато си говорихме с него. Но наистина нищо, кой знае какво не се случи и съответно бях взел камерата си, но не заснех нищо. Наистина трябва да поработя на тази част в влогването на нещо, защото много искам да експериментирам с това, но съответно ми трябва и по-широк обектив от този, който имам в момента. В момента снимам на възможно на най-малките милиметри, на 28, а ми трябва поне 16 да кажем. Едно от момчетата, с които бяхме, е Явор, може да го последвате, това е неговият YouTube. Той също ще направи влог, така че ако искате да видите какво се е случило от неговата гледна точка, абонирайте се за него и съответно вижте преживяването. Иначе, благодаря на организаторите на състезанието, защото ми дадоха супер яките неща, нали, химикалчици, някакви такива неща, тефтерчета и грамота също, така че супер благодарен съм. И съответно съм в супер очакване да видя какво са създали и останалите. Отново клипът ми се получи 2 минути и 30 някъде, а трябваше да е минимум 4. Но останалите неща мисля, че съм ги спазил. Относно формат на клипа, това колко да е фреймрейт и останалите такива неща съм ги спазил. Името на записване, папката, в която също трябва да се запише. Всичко това е спазено, но времето, просто тези 3 часа са страшно малко и ако искаш да направиш някакъв мастерпис, със сигурност няма да ти стигне това време за каквото и да искаш да направиш. Но спрямо отзивите от приятелите ми, които казаха, че е хубаво, се надявам и комисията да мисли така и ще видим какво съответно съм направил и се надявам наистина да е добре. Ще се видим тогава. Мина точно една седмица от състезанието в Благоевград и може би голям въпрос, който се питате е какво стана. Ами, получих 3-то място. Ето това е наградата и честно не мога да опиша колко съм радостен за това, че трудът ми най-после беше оценен. И въпреки, че съм 3-ти и че може би отново имаше някои неща в класацията, за които не съм много съгласен, все пак имам награда и съм 3-ти, като Велизар, който е от 11-ти Г клас от нашето училище, стана 1-ви, така че поздравления за него. Получи се един такъв момент, че когато бях в училището и чакахме да видим кой се е класирал напред, казаха моят номер 1-ви и в залата, в която ни награждаваха, също ме наградиха 1-ви от всичките категории и честно съм изключително щастлив. Просто дори не знам какво мога да говоря повече, защото няма нищо по-хубаво това да видиш, че трудът ти бива оценен и въпреки някои грешки, които казаха журито, че съм имал, ти да знаеш, че все пак си се справил добре и че клипът, който въпреки, че си можеш да направиш по по-добър начин, ако си имал повече време, ти е харесал на теб. И съответно, наистина смятам, че ако имахме поне да кажем, да знам, 5 часа, можеше да стане и много по-хубав клип. Но хей, 3-то място, какво повече мога да искам от това. Пък и купата е в точния размер, за да се побере на рафта отзад, защото пък ако бях на първо място, може би трябваше да я качвам най-отгоре на рафта и да събира повече прах. Така че за всичко си има план и за всичко е измислено, така че да. Какво друго мога да кажа? Че съм благодарен за това преживяване за втора поредна година и съответно ми остана още една за 12-ти клас. Така, извинете, че клиповете са малко накъсани, но просто снимам, когато ми се отвори съответно възможност. Напишете ми долу в коментарите какъв тип видео искате да видите като следващо.
Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим, когато се видим. Чао!